И здравейте! Днес ще ви покажа как оцелявам на Майнкрафт. Нещо лагна. Shit, fuck, какво стана? Not responding. Добре, значи продължи се, не знам какво стана. Добре. Днес ще ви покажа как оцелявам на Майнкрафт. Първото нещо, с което по принцип трябва да започнем да намерим, да вземем дърво. Но аз ще убия овцете, тъй като са тук и ми трябва волната им, за да си направя легло. Добре, ето. Така, още тук две овце. Елате бе. Няма да се отървеш, нали знаеш? Ще умреш. Айде, тази също ще отиде, защото деве ме гледа злобно, гадно, мръсно. Добре, тя ще само две. Ето го третото. Айде имаме фризера за още едно нещо. Тане ще убием 6 овце. Лаве. Добре, това не ми трябва. Още една да имаме тук. Айде. Аз измъкнеш ли? Така. Айде още една. За резервно легло. Добре. Сега сме трепали. Отивам да събера малко дърво. Сега после трябва да си направим брадва. Добре. За начало трябва да направим къща, където да оцелеем. И нали това ще направим. Така, добре, готови сме. Луда къде отиде? Добре, аз го взех. Окей. Също така трябва да имаме нещо, с което да ядем. Не помислих за това, аз веднага трепах някакви овце. Понеже тук най-вече овце виждам. Какво да взема да изям? Все това няма значение. Тук ще ми е първата къща, няма да е нещо особено, тя ще е... къща. Добре. Направихме крафтинг тейбъла. Добре. Така. И ще започнем с къщата, за да може до вечерта да сме се легнали. И аз съм да видя нещо. Добре. Окей. Така, мисля, че няма да ми стигне това цялото дърво, затова ще вземем още. И това дърво, прямо дето ми пече в момента, ще го махнем. Опа. Добре, да остане така. Да, както предполагах, свърши. Така ще вземем и тук. Ние не си направихме брадва. Както и да е. Сега ще си направя брадва, че това е непоносимо тъпо. Добре. Така. Добре, брадвата е готова. И една кирка трябва да се направим. Дървена. Но дървото в момента е по-важно, за да оцелеем кирката по-нататък. Добре, събрахме, мисля, че достатъчно за първия ред. Направих пък сега. Това като за първа къща е достатъчно. Окей. Сега да почнем да я издигаме.
Хоп, хоп. Хоп, значи ни не стигне излъгах съм. Значи ще ми трябва адски много дърво. Какво става, Коля? Те ме двана. Окей. Това няма да е достатъчно. Още. Още. Така. Продължаваме. Съберем дърво. Вода. Така. Мощен. Ето малко храна. Сега ще сме гладни. Добре, сега. Добре. $68 до така. Слагаме. Добре, сега мисля, че за първа къща това е абсолютно достатъчно. Ама абсолютно. Таванчето само. И сега само да довърша да е по-висок ред. Пак не ми стигна такива луд. Добре, първо ще направим леглото да се наспим, най-важното. То ми остана пък само това. Още една ябълка. Опа. За леглото обърках. Или беше обратното? Мъче съм бот. Да. Обратното. Това не ми трябва да подявате. Също и съндък ще ми трябва. Тук ни нужните неща. Така. Това ми трябва и това ми трябва и това ми трябва. И даже още дърво бая ми трябва и това. Знам, за начало къщата е отвратителна, но все пак, колкото да оцелеем. Така, тук ще засадим и тук едно. Тук едно. Това умахай, не трябва. Добре. Няма да ми стигна, защото не ми се ходи пак.
Няма да стигнат, ама като се прави такъв е живот. Да. Само факла не взех. Няма как и да направя в момента. Ще трябва да ходя за въглища, ама това ще стане след много време. Опак в момента не ми трябва такова, точно такъв лут, ама карай. Да ми. И врата не направихме. Окей, сега веднага се заемам. О, бах ти, бота съм, не. Направих, бе. Личи се, че не съм играл скоро на Майнкрафт. Добре, бързо. Така. Общо взето това е като за начало. Сега си лягаме да спим. И на сутринта започва по-интересното. Но следващия път смятам да продължа. Мисля това да е края на Майнкрафт оцеляване. Сигурно ще има и втора част, но не знам кога ще я кача, когато намеря време. Сега мен ще няма скоро в държавата, затова не знам кога ще я кача. Ще кача Майнкрафт оцеляване номер 2. И до скоро, хора.